Здравейте, приятели! Аз съм Енчо Кирязов и се намирам как къде Pulse Fitness and Spa, за да ви споделя за една уникална игра, в която може да се включите. Натиснете бутона регистрация и трима от вас ще получат едногодишни карти за Pulse Fitness and Spa, а всички, които успеят да се регистрират, ще получат напълно безвъзмездно една седмица в някои от обектите София или Пловдив. Ще имат възможността да се възползват от фитнес тренировки, спа, групови занимания и дори от този уникален басейн. Големите победители ще бъдат обявени в секцията с коментари на 17 август. Побързайте, натиснете бутона с регистрация. Пожелавам ви успех и ви очакваме в Pulse Fitness and Spa.